Окей. Отива много на шезлонга. Как да ви го? Това е мръсно и тук всеки е сядал, лягал, плюл и какво ли сигурно не е правилно тук. Той не е. Айде да ви пак ще завиваш, ако не да си го прибера, аз да се завия. Мое. Що на какво си завия? Хайде. Правим го много дълбоко. Я. Ей, на мама строителя. Искам да се облечеш, аз ще се облеча. Не ми е супер, няма да го облече. Тата вече трябва да е хубаво. Облечи се и това. И да видиш лягото. Една розова топка ли имаш? Тата, искам да го махна. Не. Еми, не знам, на мен ми е студено, ти ако решиш да махни. Аз имам хавлия за завиване, ако искаш да Аз няма да го облеча. Може ли да сваля и дънките? Свали ги.